Здравейте, приятели! Вашият човек Балуарепс се завръща с ново видео. И този път се гмуркаме с главата напред в красотата на България. Ще открием скрити скъпоценни камъни, спиращи дъха пейзажи и културни къщета, които ще ви накарат да си купите еднопосочен билет. Пригответе се да ви се взриви ума, докато изследваме 10-те най-добри места в България. Добре, приятели, първо се изкачваме на могъщия връх Вихрен, царят на Пирин планина. Представете си как преминавате през древни гори и слънчевата светлина се процежда през дърветата, въздухът е свеж и чист. Но чакайте, не всичко е само слънце и рози. Това изкачване не е за хора с слаби сърца, приятели. Това е изпит за волята, битка срещу гравитацията. Но повярвайте ми, гледката от върха струва си всяка стъпка. Буквално стоите на покрива на България, гледайки към море от назъбени върхове. Епично, нали? Следващата ни спирка е Родопите, дом на чудните мостове. Тези мостове са всичко друго, но не и обикновени. Масивни скални образувания, изваяни от природата в продължение на милиони години. Представете си как се разхождате из зелена долина, заобиколени от извисяващи се борови дървета и изведнъж бам! Тези колосални каменни арки се появяват от нищото. Сякаш природата прави рок-концерт само за вас. Чакайте, приятели, ще издигнем играта на спокойствието на следващото ниво. Пригответе се да се отпуснете, защото ще посетим Крушунските водопади. Представете си как се разхождате из гъста гора, слънчевата светлина се филтрира през короните на дърветата, въздухът е наситен с миризма на мъх и пръст. И тогава го чувате. Ревът на вода, разбиваща се в скала. Проправяте си път през дърветата и бам! Посреща ви каскада от водопади, образуващи кристално чисти езера отдолу. Това е идеалното място да се откъснете от цифровия свят и да се свържете отново с вътрешния си мир. Затегнете коланите, приятели, ще пътуваме назад във времето до средновековна България. Ще щурмуваме могъщата крепост Царевец, символ на славното минало на България. Представете си как стоите в подножието на тази внушителна крепост, чието стени се извисяват над вас. Почти можете да чуете сблъсъка на мечове, тропота на копита, бойните викове, отекващи през вековете. Преминавате през древните порти, покрай рушащи се стени и кули и не можете да не почувствате страхопочитание. Сякаш се връщате назад във времето, в епохата на крале и кралици, рицари и дракони. А ако имате късмета да сте там през нощта, ще станете свидетели на най-епичното светлинно шоу, което някога сте виждали, осветяващо крепостта в калейдоскоп от цветове. Добре, приятели, пригответе се да ви се взриви ума, защото се отправяме към перлата на природните чудеса на България – 7 Рилски езера. Представете си как се разхождате из величествената Рила планина, заобиколени от извисяващи се върхове и девствени алпийски ливади. И тогава стигате до върха на билото и бам! Посрещат ви 7 ледникови езера, всяко по-зашеметяващо от предишното. Те са като 7 сапфира, разпръснати върху кадифена покривка, цветовете им се менят в зависимост от светлината. Това е гледка, която ще остане с вас завинаги. Хей, приятели, поемете дълбоко въздух и се пригответе да се почувствате смирени, защото ще влезем в място на мир и духовност – Рилският манастир. Представете си как се разхождате из гъста гора, въздухът е наситен с миризма на борови иглички и тамян. И тогава през дърветата го виждате – величествен комплекс от сгради, чието бели стени блестят на слънчевата светлина. Влизате вътре и веднага ви обзема усещане за мир и спокойствие. Стените са украсени с сложни стенописи, въздухът е изпълнен със звука от пеенето на монаси и не можете да не почувствате страхопочитание. Добре, приятели, време е да захвърлим туристическите обувки и да вземем по чаша вино, защото се отправяме към Мелник, най-малкият град в България, и неговия съсед – Роженския манастир. Представете си как се разхождате по тесни калдарамени улички, оградени от традиционни български къщи. Въздухът е изпълнен с аромата на прясно изпечен хляб и сладкия аромат на вино. Мелник е известен с производството на вино. И повярвайте ми, не сте живели, докато не сте опитали богатите плътни червени вина от този регион.
Само на един хвърлей разстояние се намира Роженският манастир, кацнал високо на скала, предлагаш спиращи дъха гледки към околността. Това е идеалното място да намерите своят дзен след ден, прекаран в дегустация на вино. Белоградчишките скали – шедьовър на майката природа. Затегнете коланите, приятели, защото ще станем свидетели на артистичния гений на природата в Белоградчишките скали. Представете си как шофирате през българската провинция, хълмове се простират докъдето ви видят очите. И тогава – бам! Тези колосални скални образувания се появяват на хоризонта като нещо от сюрреалистична картина. Говорим за извисяващи се песъчникови стълбове, някои от които достигат над 200 метра височина, изваяни от вятъра и дъжда в продължение на милиони години. Разхождате се сред тези гиганти, смалени от техния размер и красота, и не можете да не почувствате страхопочитание. Деветашката пещера – пещерни приключения в страната на чудесата. Хей, авантюристи! Пригответе се да събудите вашия вътрешен Индиана Джоунс, защото ще се спуснем в дълбините на Деветашката пещера. Представете си как стоите на входа на тази масивна пещера, чийто вход е обвит в сянка. Докато очите ви свикват с тъмнината, ви посрещат извисяващи се арки и сводести тавани. Слънчева светлина се процежда през огромни отвори. Сякаш сте попаднали в сцена от пътешествие до центъра на Земята. Езерото Клептуза. Откриване на спокойствие край езерото. Добре, приятели, след всички тези приключения е време да се отпуснем и да презаредим батериите. И кое е по-добро място за това от спокойните брегове на езеро Клептуза? Представете си как се разхождате из буйна гора. Въздухът е изпълнен с миризма на борови иглички и птичи песни. И тогава през дърветата го виждате. Искрящо езеро, чиято повърхност отразява околната зеленина като огледало. Нежният плисък на водата, шумоленето на листата на вятъра, топлината на слънцето върху кожата ви – това е идеалният начин да завършим нашето българско приключение. Край, ще се видим в България. И ето го, приятели, 10 най-добри места в България, които ще ви накарат да си стегнете багажа и да си купите еднопосочен билет. От извисяващи се върхове до скрити водопади, древни манастири и умопомрачителни скални образувания, България има всичко. И така, какво чакате? Започнете да планирате вашето българско приключение днес. И хей, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да натиснете бутона за харесване и да се абонирате за моя канал за още епично съдържание за пътуване. До следващия път, приятели! Бъдете любопитни, бъдете авантюристични и продължавайте да изследвате.